петскоростна кутия с напълно синхронизирани ръчно задвижвани скорости, предно и задно окачване Макферсън, което дава възможност за реглаж и на двата моста. Доста високи колела, 15 цолови, дискове вентилиращи и на четирите колела, с подходяща ръчно регулируема спирачка. Да се надяваме, че този автомобил ще има намерение да атакува призово место, дори бих казал и първо место, тъй като данните му се приближават почти до най-мощните автомобили от група А, които в момента се произвеждат. Съвсем нов автомобил, добре изпипан, знаеме в какви ръце попада. Да пожелаем на Стоян Колев добър успех. Няколко думи и от Петър Шудър, шефа на екипа на Кемел, известната фирма за производство на цигари, чието фирмени пилоти са унгарецът Ферианц и нашия Стоян Колев. За първи път посетих България преди 12 години и това е петото ми гостуване във вашата красива страна. Имам тук много приятели, харесвам българите заради откритите им сърца и топлото гостоприемство. И винаги с удоволствие бих гостувал в България. Ако искате мнението ми за ралито, при добър шанс би трябвало да победи Снайърс. Не познавам Черато, Ферианц и Стоян Колев биха могли да бъдат между първите. В днешния ни следобеден репортаж за автомобилното рали, който излучихме в 17 часа, ви запознахме с перипетиите на борбата до седмото изпитание за класиране. Знаете, наверно, че отпаднаха двама от големите фаворити. Италианецът Черато Сланчо още на първия скоростен пробег, а на четвъртият унгарецът Ферианц Сауди. Че след Ферианц водачеството пое белгиецът Снайер Сланча, заемаш втора позиция във временното класиране на европейския шампионат. Днес, за около 10 часа, пилотите изминаха 400 км, от които 137 в 11 изпитания за класиране. Да ви напомня, че съгласно изискванията на Международната федерация по автомобилен спорт, сега в Европейско първенство с оглед мерките за безопасност и на пилоти и на зрители, имат право да участват само автомобили група А с мощност до 300 коня и при серийно производство от най-малко 5000 бройки, както и група N автомобили серийно производство. В рали състезанията за последна година, но извън класацията на Европейския шампионат, за специална купа на ФИА участват и автомобили с голяма мощност или група Б, в която са нашите пилоти Бончо Дунев и Валери Велико. С автомобили група Б, преди всичко Лада, Полонез, Шкода, участват и повечето от най-силните пилоти на социалистическите страни, тъй като тези автомобили имат право на класация, но само за купата Мир и Дружба. В тази група са и всички наши национални състезатели, докато пилотите от ГДР и Румъния са с автомобили група А и имат право на класиране и в Европейския шампионат. Около 19 часа в Сливен финишираха в първи етап на ралито 63-ма от стартиралите 88 пилоти, като броят на отпадналите около 25% може да се приеме за нормален. На първо място в главното класиране е белгиецът Снайърс, изминал 11-те скоростни етапа за 1 час 36 минути и 8 секунди. Следван от Стоян Колев на минута и 26 секунди, полякът Копер на 3.15, сънародника му Бублевич на 10 минути, на приблизително 10 минути са петия Кузнецов от България и шестия Зонтак от Германската демократична република. Прави впечатление не само силата на времени на водач Снайер с 7 победи, но и умелата езда на Стоян Колев, който е спечелил 9-я и 11-я скоростен пробег и има вече значителен аванс пред 3-я Копер от близо 3 минути. Нямаме до този момент точна класация за социалистическия ни шампионат Мир и Дружба, но положението на нашия отбор не е много розово, тъй като напуснаха състезанието Тодор Недялков и Славчо Христов, а от нашите състезатели група А много добре се представят Кузнецов и Владимир Илиев. Утре екипажите ще стартират във втори етап в Сливен в 7.30 часа сутринта и ще финишират на Албена около 19 часа и 30 минути.
каскадьори, които се подготвят за поредното автородео. Си състезателите караха така, че изглежда не всички искаха да стигнат до официалния старт утре. През 7-те дни на тренировките наистина бяха постигнати много високи скорости, но мнозина катастрофираха. Присъстващите бяха разтревожени първо от Том Снева. Части от автомобила му се разлетяха из въздуха, но той запази самообладание и бавно се придвижи, макар само с предни цели колела. Дик Фъргъсън бе следващият, за щастие, невредим. Днешният репортаж от 18-то международно автомобилно рали Албена Златни пясъци Сливен, който излъчихме в 17 часа по първа програма, приятелите на мъжествения, динамичен и красив спорт проследиха борбата до петото изпитание за класиране, както вече се наричат скоростните пробиски. Накратко да напомня, че стартираха 88 екипажа от 12 страни, че още на първата скоростна отсечка отпадна един от големите фаворити, италианецът Черато. Малко по-късно се просли с надеждите си и водача във временното класиране унгарецът Ферианц. Естествено, това повлия чувствително на качеството на състезанието, определи едва ли не като сигурен победител белгиецът Снайерс, неговата ланча, но от друга страна пък дава пълна възможност на не един пилот да воюва за място в чело. Наблюдавате над преварата последния за първи етап, 11-ти скоростен пробег язовира край Сливен. Това е третата отсечка на Макадамова настилка. Накратко за състезанието до този пробег. След първите две отсечки начало в класирането бе Ферианс, той бе и победител в тях. От петия пробег начало излезе белгиецът Снайерс, чудесната си машина Ланча, която сега при новите изисквания на ФИА за ограничаване мощността на автомобилите с оглед сигурността на пилотите и зрителите е фаворит във всяко рали. Снайерс спечели 7 от всичките 11 пробега днес. Две победи има, както вече казах, Ферианс и два пъти най-добро време постигна нашия майстор Стоян Колев Сауди Куатро, който показа високо майсторство в трудните отсечки и Сливенския Балкан. А именно по тези места неведнъж се е решавал успехът в рали. Напрежението поддържат още полякът Копер, изкусен майстор, макар и на волана на значително по-слаб автомобил Рено 11 Турбо. Неговият сънародник Боблевич полонес, нашия пистов национал Кузнецов, Слада 21-05, Зонтак от Германската демократична република Сварбург, добре се представя и друг наш пилот Владимир Илиев, също Слада 21-05. Да напомня, че става дума за европейския шампионат на пилотите с автомобили група А, които имат право на класиране, тъй като извън класирането участват и автомобили група без голяма мощност, участват последна година и то за специална купа на ФИА. Между тях са нашите майстори Бончо Дунев, Рено 5 Турбо и Валери Велико с Нисан. Националите ни, както и повечето от съседателите на Съветски съюз, Чехословакия и Полша, също са с автомобили група Б, Лада, Шкода, Полонез, които имат право на класация само в социалистическия шампионат за купата Мир и Дружба. До момента, в който подготвихме този репортаж, нямахме точно подреждане, но български отбор е в трудно положение, тъй като напуснаха състезанието Славчо Христов и Тодор Недял. В скоростния пробег язовира Макадамова настилка с дължина 15,5 км. Най-добре се представи Стоян Колев, оставил след себе си Снайерс на 20, Копер на 24, Боблевич на 26 секунди.
Стоян Колев спечели и деветия правек край Котел, на чието 20 км и половина изпревари белгиецът с 36 секунди, а Копер с повече от минута. И така, след първи етап на ралито от Албена до Сливен, 11 скоростни пробега, общо 137 км, начало в генералното класиране е белгиецът Снайерс, 1 час 36 минути и 8 секунди, следван на 1 минута и 26 секунди от Стоян Колев, на 3 минути и 15 секунди от Копер, на около 10 минути от Бублевич, Кузнецов и Зонтак. Малките разлики във времената на главните конкуренти предвещават успорвана борба утре по обратния път от Сливен до Албен. И в края на нашия репортаж ви предлагаме да чуете мнението за днешното състезание на лидера Снайерс, на неговия най-сериозен конкурент Стоян Колев и оценка за видяното от нашия консултант, майсторът на спорта, инженер Димитър Альоков. Въпросът какво ще кажете за това, което се случи в Албена, как отпадна вашия главен конкурент Черато, Снайерс отговори. При излизането на една права, Черато беше до мен и ме удари, след което така се случи, че той не можа да продължи, за което аз много съжалявам. Той ме обвини за това, че съм виновен, но аз бях отдясно и нямам никаква вина. Имах проблеми с колата, изкривяване на ос на колелото при смяна на гуми, загубих също така около минута, така че дано да съм пръв, тъй като не зная какво е класирането. Завършихме първи етап. Щастлив съм, че дойдохме до първия финал. Проблеми, може да се каже, сериозни нямахме. Благодарение на нашия екип от механици, водени от личния ни треньор, другаря Димитър Василев, бяхме обезпечени навсякъде по трасето. Така както до сега, с моя навигатор Бойко Игнатов, не сме имали никакви проблеми в нашата съвместна работа. Много съм доволен от него и от целия екип на механици. Въодушевени бяхме днес на старта на първата отсечка на Албена. За съжаление, още там трябваше да се разделиме с един от претендентите за първенство. Това е шампиона на Европа от по-миналата година и кандидат за европейската титла и през тази година. Това улесни до известна степен задачата на Снирс, който също е претендент за европейска титла. Отпадна в последствие на четвърта скоростна отсечка още един от главните му конкуренти, Ферианс, който със съвсем нов автомобил се яви на това състезание. Ауди Куатро Купе. Имаше повреда в скоростната кутия, която го лиши също от възможност да положи по-нататъчната борба. И за сега задачата на първите трима, които са в водачеството на състезанието, значително се обличава им предвид Снирс, с който вече разговаряхме, Стоян Колев, Купер, Бублевич. Това е може би
четворката, която ще воюва за първата, за първенство. Но все още е много рано, не може да се прогнозира. Утре започват най-сериозните изпитания по Сливенския Балкан. Отсечки криещи много изненади, много опасности. Още един път обръщам внимание на публиката да бъде много внимателна, да не се случи някакво нещастие. И утре вечер на Албена ще видим кой ще бъде победител. Да пожелаем на всички да завършат състезанието. Петстотинте мили на Индианаполис е автомобилното безумие с най-голям награден фонд, най-много публика, най-много нещастия и така нататък. Днес е финалът на това надбягване. Вече ви осведомихме и показахме картина на останките от няколко болида. За щастие без жертви сред пилотите. Не липсваха вълнения и по време на последната тренировка. А какво ли ще бъде днес? Maybe even a bigger blow than it looked to. Consider maybe he doesn't have as much experience as some of the drivers here. That could well have been part of his problems. He had a very bad hit right here. A very bad side load on the car, but it pulled the whole front end right back up on the car. Сигурно си спомняте, че на 18-то международно автомобилно рали Албена Златни пясъци Сливен стартираха 88 екипажа. До Сливен, краят на първия етап, пристигнаха само 58. Тази сутрин те потеглиха по обратния път до Албена. Пилотите събраха сили, механиците и другите обслужващи лица имаха безсънна нощ, всичко трябваше да бъде потегнато, треньорите крояха своите планове. Защото освен индивидуална изява, имаше и отборни интереси. Става дума за надпреварата в социалистическия шампионат за купата Мир и Дружба. Отбора ни, за съжаление, остана само с 3 автомобила. И оттам задачата за следващия етап е по-отговорна и по-тежка. Подобна е ситуацията и с другите отбори, но нашата основна задача е да задържим тази позиция на всяка цена до края на състезанието и призовото трето место да бъде за български отбор. Преди втория етап, преди тези осеяни с трудности и неизвестност 570 км, имаше за какво да е загрижен треньора на националния ни отбор Йордан Калча. Тази сутрин той не знаеше, че български отбор, макар и останал само с 3 автомобила, ще финишира повече от сполучливо, макар и да се надяваше на това. Между 40 автомобила от група А, които се съревноваваха за европейско първенство, естествено, с най-голям интерес се очакваше спора между водача във временното класиране, белгиятът Снайер Сланча и нашия Стоян Колев с Ауди Куатро. Стоян Колев имаше закъснение само от 26 секунди и амбицията да играе една от главните роли в това състезание. Не бе лека задачата му, тъй като от една страна той трябваше да се стреми да бъде в тон с белгиеца, а от друга да не допусне на опасна близост поляка Купер, чието Рено 11 турбо бе около 2 минути по-бавно от Аудито на Колев. Полякът Боблевич с неговия полонез бе цели 13 минути назад, докато нашите Кузнецов, Вихър Топлодолски, Зонтак от ГДР, румънецът Василе бяха на респектиращи разлики от тримата асове и се надяваха на разместване само в сектора между четвъртото и десетото място. Пътят от Сливен до Албена не поднесе никакви изненади и не можеше да поднесе, освен при отпадане на някой от автомобилите, предвид качествата на машините и разликите във времената на пилота. И така в този втори етап, белгиецът Снайер спечели 15 от общо 17-те изпитания за класиране. Два пъти победител бе Стоян Колев на Язовира и Ветово. В повечето от скоростните пробези Колев бе на втора позиция,
а в 3-4 полякът Копер успяваше да го изпревари. В крайна сметка белгиецът Снайер спечели 22 от всичките 28 изпитания за класиране в ралито. Стоян Колев бе първи в 4, а Ферианц в 2. Не би могло да се каже, че 18-то международно рали Албена бе от най-високо качество, тъй като не стартираха няколко предварително заявени силни автомобили от група А, а Черато и Ферианс бяха сполетени от несполука още в самото начало. Едва ли не още след четвъртия етап се знаеше, че никой друг не може да аспирира за победата, освен Снайерс, чиято ланча не е само отлично подготвена за рали, но и много добре овладяна от пилот. Заслужава добра оценка и ездата на Стоян Колев. В крайна сметка той имаше в ръцете си солиден автомобил Audi Quattro, но нали за първи път участваше с него в голямо състезание, докато полякът Копер с Renault 11 Turbo бе една от приятните изненади на ралито, както и някои наши пилоти, преди всичко Кузнецов, Вихър Топлодолски, Милев. И така, около преди час борбата завърши. Победител в 18-то рали, белгиецът Снайер, следван от Стоян Колев, Копер, Кузнецов, Вихър Топлодолски и Милев. Забравя да ви напомня, че в ралито участваха и автомобили група Б, свръхмощни автомобили за специалната награда на ФИА. Малката разлика, която съществува между нас с нашето трето място и първите двама от порядъка на 30 секунди, ни позволява да атакуваме втория етап и челото. Но отбора е представен пред дилемата да завърши и в крайна сметка по-важни са отборните интереси. Известна е скромността на отличния наш пилот Георги Петров. Готовността му винаги да жертва личните си интереси в полза на колектива. Тази сутрин, когато даваха интервютата, и Калчев и Петров не знаеха, макар че искаха много, нещата да завършат така, както и завършиха. По пътя между Сливен и Албена Георги Петров изпревара и всичките си съперници и финишира като победител в надпреварата за купата Мир и Дружба, следван от Блах на Чехословакия и Вукович, Съветски съюз. Другите двама наши състезатели, Павел Жеков е на пето място, а Николай Николов на осмо. Наистина великолепен успех и проявено мъжество от нашите пилоти, които макар и останали само трима, изведоха български отбор на първо място в отборното класиране, следван от съставите на Съветския съюз и Чехословакия. Прекрасен успех на нашите автомобилисти. Казах ви, че в ралито участваха и свръхмощни автомобили от група Б. Те се състезаваха до Кипилово, победител Бончо Динев. 18-то международно автомобилно рали Албена Златни пясъци Сливен бе прекрасно организирано. Това беше не само спортно-технически, но и форум на дружбата и приятелството между спортистите от 12 страни. Можем да твърдим, че с чест отстоява своите 4 звезди. А сега виждате щастливия победител, белгиецът Патрик Снайерс, който след днешната си победа е начело във временната класация на европейския шампионат на пилотите с 180 точки, 70 пред досегашния лидер французина Орей, и 75. Българска република с участието на състезатели от Австрия и Гедере продължава втори ден. Във втория кръг русистите изминават пътя в обратна посока. 122-мата участника трябва да изпитват машините и личните си качества и трети път по същото трасе, за да изминат предвидените 250 км. След първия ден водачи в отделните класове са 125 кубика Войковка, следен от Сишаш и Ваньолс, 250 подмол пред Хрегор и Дупъл и 500 кубически сантиметра. Начало е последни. Следват го Стодулка и Котърба.
По обратният път от Сливен до Албена, втори етап на международното автомобилно рали Албена Златни пясъци Сливен, 58 екипажа трябваше да преодолеят днес общо 570 км, в тях 17 изпитания за класиране с обща дължина 165 км. По пътя ги очакваха трудности, неизвестност. Бяха ли си отдъхнали пилотите? Бяха ли свършили своята непризнатено толкова отговорна работа механиците? Какви планове крояха треньорите? Тези въпроси чакаха отговор в днешните 12 часа на шеметни скорости и мъжество. Докато наблюдавате над преварата на най-силните автомобили, да ви напомним, че след първия етап вчера начало в класирането бе белгиецът Снайерс, следван на 26 секунди от нашия Стоян Колев, на 2 минути и 15 секунди от полякът Копер, на разлики от 9-10 минути следваха още няколко състезатели. Между 40-те автомобила от група А, които днес се състезаваха за европейско първенство, с най-голям интерес се очакваше борбата между Снайерс и Стоян Колев, колкото и прогнозите да бяха почти изцяло на страната на белгиеца, колкото и в крайна сметка те да се оправдаха. Не се получиха никакви изненади. По обратният път Снайерс и неговата ланча бяха най-бързи в 15 от всичките 17 скоростни изпитания, а Колев Сауди бе победител в две отсечки на Язовира и Ветово. В повечето от изпитанията Колев бе на втора позиция и само няколко пъти допусна на нея полякът Копер, представил се отлично със своето Рено 11 Турбо. Общият баланс от двата етапа, или както сега ги наричат секции, показва. От всичко 28 изпитания за класиране Снайерс се спечелил 22, Колев 4 и унгарецът Фериан 2. Не може да има никакво друго доказателство за класата на белгиеца, макар че твърдо рано отпаднаха Черато и Фериан. Очевидно неговата машина е отлично подготвена и овладяна от пилота. Много добри думи заслужава Стоян Колев. Вярно е, че Ауди Куатро не е какъв да е автомобил, но е вярно също така, че той за първи път е в неговите ръце на сериозно изпитание. На ралито участваха и мощни автомобили група Б. Извън класирането, последна година за специална купа на ФИА. Сред тях най-бърз и точен бе Бончо Дунев с Рено 5 Турбо. Особен интерес за хилядите зрители по пътищата на България представляваше състезанието на социалистическите страни за купата Мир и дружба. На междинния финал в Сливен нашия отбор бе на трето място след съставите на Съветския съюз и Чехословакия. В индивидуалното класиране Георги Петров бе четвърти, Павел Жеков на 8-мо място, Николай Николов на 12-то, а Славчо Христов и Тодор Недялков напуснаха поради повреди. Наистина, много тежка ситуация. Днес нашите пилоти показаха и мъжество, и дисциплина, представиха се великолепно. Отличният ни пилот Георги Петров със всеки изминат етап се движеше по възходяща линия,
за да увенчае усилията си с победа в тази група. Жеков е пети, Николов осми, а българският отбор зае първото място в екипното подреждане, като с това чувствително подобри позициите във временното отборно класиране за купата Мир и Дружба. Заслужена отплата за усилията на пилотите и техния треньор Йордан Калчев и нов успех на нашия автомобилен спорт. На второ място е съветския състав, а на трето Чехословакия. Успехи за организаторите. Всичко бе в пълен ред и нашето популярно рали защити по безспорен начин своите 4 звезди. Състезанието можеше да бъде и от по-високо качество, ако бяха пристигнали заявените предварително няколко силни автомобила от група А, но то бе интересно. Събра по пътищата на нашата страна десетки, за да не кажем стотици хиляди зрители, беше и форум на дружбата и приятелството между спортисти от 12 страни. Тази вечер автомобилите финишираха в курорта Албен. Ето класирането. Победител Снайерс, Белгия, Сланча, следван на около 3 минути от Стоян Колев, Сауди Куатро и на около 10 от поляка Копер с Рено 11 Турбо. Това е третата победа на 30-годишния Патрик Снайерс тази година след успехите му на ралитата Спа в Белгия и Корса. За днешния си успех той оглавява временното класиране на европейския шампионат за пилоти с 180 точки, следвам на 70 точки от досегашния лидер французин Орей, 75 от италианеца Черат. Ето какво сподели пред нашата камера и микрофон щастливия победител. Беше много хубаво рали и много се радвам, че победих. Трасето беше отлично. Вчера имах проблеми с колата, но днес всичко беше нормално. Ако участвам и следващата година в европейския шампионат, със сигурност и със удоволствие ще стартирам на Албен. Тази година ме очакват много стартове, ще участвам във всички ралита за европейско първенство. Много радост, с ентусиазъм, бих казал, бе посрещнато второто място на изтъкнатия наш пилот Стоян Колев. Най-напред поздравление от представителите на екипа на Кемъл. А след това от председателя на Съюза на българските автомобилисти Иван Врачев. На Стоян Колев и на неговия навигатор Бойко Игнатов. Този път, по-различно от традицията, ще дам микрофона първо на моя се екипник. Какво мога да кажа? Първо, това, че моят пилот направи това, което едва ли някой ще е в състояние да го направи. Синхрона в нашия екипаж е много голям. Благодаря на всички, които ни съпъстваха по цялото трасе. И на нашия Стоян Колев. На трето място полякът Копер, 11 Турбо, представил се великолепно и спечелил симпатии от хилядите зрители по трасето. Добри думи за някои индивидуални наши участници от група А, преди всичко за Кузнецов, за Вихър Топлодолски. И накрая оценка от Антон Антонов, заместник-председател на СБА. Още не ни се иска да повярваме, но като че ли това е най-доброто българско рали, което се провежда у нас. Пет човека в челната десятка на европейския шампионат, първи в социалистическия шампионат и в индивидуалното класиране заслужили майстор на спорта Георги Петров. Всяка година казваме, но като че ли най-добрата победа отново тази година беше дружбата и приятелството между народите. Най-голяма победа беше и това, че мина без нещастие сред зрителите. Най-голяма победа беше това, че наблюдателите на ФИСА дадаха висока оценка за безопасността и културата в движението. Всички български зрители, независимо от техния многоброен брой,
по наша преценка над 100 000 зрители имаше само в Сливенския Балкан, се показаха на висота за провеждане и подготовка на такова голямо състезание. Международно автомобилно рали Албена Златни пясъци Сливен. Това привлече на старт 88 екипажа от 12 страни, които водиха интересна и оспорвана борба по 970 км от Албена до Сливен и обратно. Новите изисквания на ФИА за сигурност, а оттам и реформите, които се осъществяват сега, неучастието на някои предварително заявени силни машини, ранното отпадане на двама от асове са аргументи, които повлияха, но никакъв случай не може да се твърди, че качеството на състезанието не е било добро. В класацията за европейския шампионат на пилотите победи безспорно най-силния, считания за главен фаворит още преди старта белгият Снайерс, с най-подходящият и добре подготвен автомобил Ланча. Много хубави думи заслужи и Стоян Колев. По-интригуващата за нас надпревара за купата Мир и Дружба се наложи български пилот Георги Петров, а в отборното класиране съветски отбор, а не българския, както ви съобщихме вчера по предварителна и неофициална, за съжаление, и неверна информация. Ще помоля тренера на националния ни отбор Йордан Калчев да обясни как се стигна до тази неприятна промяна в класирането. Тази промяна е на база закъснение и предварение на състезателите в часовите контроли. Принципът в мобилните ралита е за всяко закъснение от идеалното време на състезателя в контролата, всяка минута закъснение се наказва с 60 наказателни точки. При предварение от идеалното време се удвоява наказанието на 120 наказателни точки. Съветският състезател Тома Лявичус след технически неприятности с автомобила на контролата в Буйновци е направил предварение в часовата контрола, но телефонната информация и обща информация, която се достигна до центъра, беше за закъснение. И това е променило вашата тактика? Да, изцяло промени нашата тактика, защото при първоначалната информация за закъснението, за предварението на Тома Лявичус, ние водихме на отбора с 2 минути. И оттам ми дадохме нова тактика на отбора за по-спокойно каране по отсечките, с по-ниски резултати, с цел стигане до финала. И така, на второ място, как сме в временното класиране? Във временното класиране след този трети кръг от шампионата сме на трето място. И пред нас са отборите на Чехословакия и Съветския съюз. Какво очаквате? Предстои ни участие в Румъния, Рали Дачия и Райд Полски, който е последният кръг от шампионата. Дори е невъзможно човек да бъде специалист по всички спортове. Нека чуем едно компетентно мнение на директора на ралито Георги Янакиев. Годината 87-ма година е преходна година за автомобилния спорт, не само у нас и в Европа, поради факта, че беше ликвидирана група Б или автомобилите от 500 конски сили и влезне в сила новият правилник, който беше утвърден през октомври месец от ФИСА. През 87-ма година да участват автомобили само от група А. Това наложи голямо преустройство не само за нашия автомобилен спорт, но и за всички фирми. И затова ние в нашето рали не видяхме такива автомобили от група Б. Що се отнася до участието на състезателите, според мен по предварителните заявки то беше много силно. За съжаление, първият инцидент с вчерато, който стана, извади един изключително динамичен състезател от състезанието. Повредата на Ферианц, който също е с добър автомобил от група А, намали известна конкуренция, но пък за сметка на това стана така, че българското представяне. Series. The first leg starts from Ajaccio at 8 o'clock on Thursday, the 1st of May. We'll have 11 stages in total. Away at number one was Marco Allen with the Lancia Martini, and at number two, world champion Timo Salonen with the Works Peugeot. Number three, the first of the three MG Metro 6R4s for Tony Pond
and Rob Arthur. And at number four, Henry Toivonen with co-driver Sergio Cresto. They're looking for their second victory of 1986. Away from Henry and on towards the first of the 11 stages that will make up this first. Sergio Cresto with the Lancia Martini number four have moved to 2 minutes and 45 seconds ahead of the Peugeot, driven by Bruno Seibi. A fantastic effort. Seibi, try as he might, is losing time to the Lancia. It looks as though Peugeot will not score their long-awaited victory on the Tour de Course. Third place man, Biasion, with his Lancia, has now closed to within 1 minute and 45 seconds of the second place Peugeot. And Chatrio is still going very well. Marco Allen's misfire has returned, and he's now dropped to 2.5 minutes behind the Renault. Cresto. Of May. The first victory for Bruno Seibi and Jean-François Fauchil with their Peugeot 205 T16. They stay in the car. Bruno Seibi himself close to tears. They both stay in the car on the victory.